Аз му гара. Тя го измори. Аня, седа, според часа нищо малко. Има футбол тука. Малко първо. Аня, пак. Аз малко гледаш така, става се личи ми първата. Средата, къде е? А податник? Еми, той е сигнал, знаеш, има някаква работа, ти свиква дърпат на първата, още назад, той не може да се ориентира. Без кабеля не. За кой говорите? За кой говорите? За учене си говорим. Говорим, че гледам магарата на